Здравейте, уважаеми представители на медии, гости и зрители. Накратко искам да ви представя колегите, които ще участват в днешната пресконференция. Борислав Сандов, съпредседател на Зелените, тук до мен отляво, и водач на листата на Зелените в 23-ти много избирателен район в София. Петко Цветков, който е член на изпълнителния съвет на Зелените и водач на листата в 25-ти район София. Синтия Недялкова, която е организатор на протестите срещу шистовия газ на българо-румънската граница и освен това е водач на Зелените в Добрич. И адвокат Свилен Овчаров, юрист на Зелените. Аз, Анна Пелова, съпредседател на Зелените и водач на листата в 24-ти район София. Повод за днешната пресконференция е решението от 26 август на Министерство на околната среда и водите да съгласува проект за търсене и проучване на нефт и природен газ чрез въглищна газификация в границите на блок 1-11 Вранино от американската компания Park Place Energy. Ще акцентираме върху това какво представлява въглищната газификация и какви са вредите от нея, дали решението на Министерство на околната среда и водите е законно, как може да се гарантира сигурността на гражданите и природата и какви са алтернативите за енергийна независимост и нисковъглеродна икономика. Въглищната газификация е неконвенционален метод за добив на газ. Това е една експериментална технология, която никога не е била прилагана в България, а където е била прилагана в останалата част от света е била изоставена заради мащабното замърсяване на водоизточниците от сладка вода. Решението на Министерство на околната среда и водите, освен това, е в противоречие с българското законодателство. И сега давам думата на адвокат Свилен Овчаров, който от юридическа гледна точка ще коментира решението на служебния министър на околната среда и водите Светлана Жекова. Здравейте, значи става дума за решението от 26 август, номер 28 от 26 август 2014 година. То е за съгласуване с Натура 2000 зоните в района на източна България и това звучи доста нелепо, при положение, че става дума за опасности от тежко замърсяване. Това, което се съгласува, е работна програма за търсене и проучване на нефт и газ, но както знаете, при тези неконвенционални методи реално проучването става чрез тестове, защото то се знае, залежи, че е там от десетилетия. Има огромно количество научни данни, че какви са точно залежите. Просто не е измислен начин икономически ефективно те да се извличат. Проучването е всъщност проучване не дали има залежи, а компанията планира информацията, която е дала, е да проучва дали е икономически изгодно да ги изважда, което става с тестове. Идеята е, че при тази опасна експериментална технология всеки тест всъщност би създал опасност от замърсяване. Какво съгласува министра на околната среда? Значи една работна програма от 2009-2014 година, която е твърде обща и няма абсолютно никакво споменаване какъв метод или какъв източник на газ ще се използва. Дали конвенционален или неконвенционален, т.е. чрез шистов газ или фракинг, това е метода за извличане на шистов газ, с хидравлично разбиване на български, или чрез въглищна газификация, запалване на въглищните пластове, или чрез coal bed mining, което е пак един друг вид на извличане на газ от въглища. Сега, нито в решението на МОСВ, нито в инвестиционния проект на инвеститора споменава този метод. Това, което се споменава обаче, е, че ще има повторно влизане и изследване на сондаж Вранено 1, повторно, защото преди години там е сондирано, проектиране и прокарване на поне 10 000 метра нови сондажи. Това е в варианта от 2009 до 2014 година. И наистина министърката казва, че на отделните сондажи трябва да се правят ОВОСи. Обаче не е ясно дали това са тук разрешените 10 000 метра или нови, допълнителни сондажи. И второ, нашето мнение е, че това решение е напълно незаконно, защото противоречи на няколко много важни закона в България
и то по един много тежък начин противоречи. На първо място, няколко факта. В това находище няма никакъв газ, който подлежи на нормално конвенционално извличане. Българските геолози, сондьори и миньори отдавна са го доказали. Има много научни публикации. Единственият газ е въглищен газ, който може да се извлича само чрез запалване на въглищата и така наречената въглищна газификация. Просто научните данни са такива. Няма друго в този участък. Друго няма. Това е. Така че ако нещо добиват, ще го добиват по този начин. Друг начин няма. Второ, инвеститорът на своя сайт, Park Place Energy, е инвеститор и пред американските си акционери, шерхолдери и инвеститори е дал една инвестиционна информация, че смята да използва именно въглищна газификация, т.е. запалване на въглищните пластове, вкарване на химикали, съдържащи кислород и кислород под налягане, използване на съществуващата вода там, за да се запалят и да тлеят въглищните пластове, да се извличат някакви нискокалорични газове, примерно сингаз или други подобни, като инвеститорът пред американските си акционери и инвеститори е съобщил, че ще извлича сингаз или шел газ. Тази информация е напълно игнорирана от МОСВ. Тя не е дадена от инвеститора на МОСВ и МОСВ не я е потърсил, въпреки че са длъжни. И накрая най-важният проблем е, че точно над находището Вранено 1 е част от водоносния хоризонт на цяла Добруджа, по-плитка дълбочина. И ти дали ще палиш въглищата или по друг начин ще извличаш газ от други въглища, а там друг газ няма, ти ще замърсиш тази вода. Кои закони са нарушени? На първо място, това е наказателният кодекс. Той предвижда престъпления и наказания за всеки, който тури отрова в кладенец. Цитирах го точно. Това е кладенец по смисъла на наказателния кодекс, защото цяла Добруджа, 3 области черпят вода единствено оттам. Друг източник няма на питейна вода. Този водоносен хоризонт, който е на няколко стотин метра дълбочина. Втория закон, който е нарушен, е закон за водите. Абсолютно няма никакви разрешителни и съгласувания от басейнова дирекция или от МОСВ, МОСВ са началници на басейнови дирекции, за тази технология при положение, че то няма друг начин, освен да създадеш опасност за водоизточниците на целия район. Всеки, който заплашва водоизточниците, подлежи на съгласуване от контролните органи по закона за водите. Това е тотално изпуснато в момента. Накрая има задължителен ОВОС за всички неконвенционални източници на природен газ. Значи там влиза освен фракинга, влиза и шистовия газ, фракинга, с който се добива шистов газ или шел газ. Там влиза и източника на въглищен газ. Той по законовата дефиниция подлежи на задължителен ОВОС. В случая обаче самото инвестиционно намерение като такова е недопустимо, защото този метод или този източник неконвенционален е забранен в България. Излиза, че министърката вместо да съгласува инвестиционна програма от 2009 до 2014 и да разчитаме, че след време, разбирайте, друго правителство, защото това е служебно правителство с кратък мандат, друго правителство евентуално ще им пусне на тях ОВОСа, с който те да използват единствената възможна в това находище технология въглищна газификация. Това е абсурд. Директно в закона пише, че подобни инвестиционни предложения са недопустими, процедурата трябва да се прекрати и никакви съгласувания не могат да се дават. Било по Натура 2000, било по друг закон. Това е. Благодаря. Благодаря на адвокат Свилен Овчаров. Сега колегата Петко Цветков ще ни разкаже какво представлява този неконвенционален метод за добив на газ, както и какви са екологичните последствия от него. Също сме раздали материали, които може да погледнете. Чувам ли се? Да. Благодаря. Ще започна само с една такава кратка информация, че от последните няколко правителства на страната няма нито едно, което да не е обслужвало различни външни интереси
с издаването на разрешителни за проучване или добив на газ и нефт. Всяко едно от правителствата се опитва да угоди на различни икономически интереси, в повечето случаи извън страната, без да гарантира здравето на хората, без да се интересува от запазване чистотата на водите в Добруджа и не само, и не на последно място унищожаването на технологията подземна въглищна газификация, но всъщност това какво представлява? Представлява запалване на въглищните пластове с вкарване на кислород и други реагенти, които позволяват, които обръщат въглищата в неконвенционални газове, които са с ниска калоричност и постепенното тяхно извличане. При тази технология от една страна могат пряко да се замърсят водните пластове, от друга страна се отварят пукнатини и пространства в дълбочина в земните недра, където водните пластове могат и потъват. Защо тази технология, включително и добива на шистов газ и добива на въглищен газ, са опасни за България? В други страни е възможно да има идеални условия, в които различните земни пластове да са хоризонтално разположени. Но в Добруджа, поради нагъванията, поради разломните процеси, има контакти между водните слоеве, шистовите пластове и въглищните пластове. Няма технология към момента, която да ни гарантира, че даже и да се спазват най-високите стандарти на сондиране или контролиране на съответната технология, тя няма да влезе в контакт с водоносните слоеве. Всъщност с това, на което се крепи цяла Добруджа и като цяло България. Затова, всъщност в информацията, която сме разпространили, говорим и за конкретни вещества, които се отделят при подземната въглищна газификация, като бензен или фенол, циклични въглеводороди, които тяхната токсичност е изключително голяма, разтворимостта във вода е изключително голяма и макар и малки количества да постъпват в питейните води, практически водят до трайни замърсявания, не, но практически до неизползваемост на водоизточниците. Знаете, че не само Добричка област, Варна и всички в близост разположени населени места се снабдяват не само с питейна вода, но и вода за земеделието. Благодаря ви. Благодаря на Петко Цветков. Сега Синтия Недялкова, която идва от мястото на събитието, ще ни представи притесненията на местните хора, както и информация от една научна конференция, на която тя е присъствала. Добър ден на всички. Пропътувах 6 нощни часа от Добрич. Добрич е доста далеч от София, за да бъда тук и да споделя с вас и чрез вас, с всички мислещи хора в България за нашите тревоги. Спирам, извинявам се за което.
4 години ние сме подложени на страхотен психически натиск. Добруджанци имам предвид, съответно и цяла България. Шистов газ, Шеврон, протестирахме, сега в Румъния остава опасността и не щеш ли се появи другия проблем – въглищна газификация. Стана някак се случайно миналата година есента, благодарение на информационния поток в медиите. Аз прочетох, че в Жульо Кюри, курорта Жульо Кюри във Варна, се организира една научна конференция. Ето е програмата на научната конференция от Научно-техническия съюз по минно дело, геология и металургия, като имаше кръгла маса, освен другите научни разработки, имаше кръгла маса на тема неконвенционални енергийни ресурси. Никак няма да ви отегча, само искам да кажа, че аз отидох, платих се участие с последна надежда, там да чуя все пак нещо успокояващо, може би съм доразбрала, не сме дочули. Ние, обикновените хора, от умните глави, какво значи шистов газ и какво значи въглищна газификация, дори не бях обърнала внимание, че има такава точка, такъв докладчик. Няма да се спирам на шистовия газ, там всички хора разбраха, надявам се, за какво става въпрос. Потвърдиха се всичките ми тревоги, плюс една, че след като се отидат добивните компании, трябва тези тръби много добре да се цементират отгоре, с шапка отстрани и това трябва да се контролира, регулира през целия период, докато съществува България. Това беше, на това не бях обърнала внимание до тогава. Спирам до тук с шистовия газ. Имаше доклад на темата подземна въглищна газификация с депониране на въглероден диоксид. Докладчик беше господин Николай Христов. Сега, защото много неща се говорят за Вранино и Парк Плейс Енерджи се опитват какво ли не да говорят в момента, аз ви казвам, цитирам, почти ще се опитам да цитирам, казвам защо, защото за щастие аз съм се направила един звуков запис, тъй като ми свърши видеокартата, и за да се убедя сама, че не съчинявам, аз си го пускам твърде често и съм си водила записки и дословно мога да цитирам за какво ставаше въпрос на конференцията. Става въпрос за експериментален, пилотен проект, финансиран на 60% от Европейската комисия по програма на изследователския фонд за въглища и стомана към Европейската комисия. Експериментален, пилотен. В теоретичната разработка участват 5 страни. Технически университет в Лисабон, университет Лиц, Великобритания, Център за научни изследвания в Гърция, Научно-изследователски институт в Германия и Минно-геоложки институт в БАН. Всички тези държави и учени участват в теоретичната разработка. Така, и по същество какво представлява процесът? Това, което каза и Петко преди мен, че процесът представлява просто ясно нагнетяване на въздух, обогатен на кислород, подпалване на въглищата от един сондаж, от друг сондаж се отделя газ. Като искам да не пропусна да кажа, че ставаше въпрос точно за това, което ще правят Парк Плейс Енерджи в блок Вранино 1.11. Не за някъде другаде, не за нещо друго. Тогава се каза, че Овъргаз са координатори на... значи тия 5 института участват в теоретичната разработка, Овъргаз са координатори на проекта, Парк Плейс Енерджи са изпълнители. Разбира Овъргаз или Газпром, сега разбирам, че те са се оттегли, значи за мен тук невинни няма. Няма. До тук е с теоретичната разработка. Оттам натам, след като той обясни какво представлява процеса, как се изважда газ, имаше имаше въпроси. Ще спомена само някои от най-ужасните отговори, които чух от колегите на докладчика. Един от въпросите беше как тази температура, която в реактора, както казаха те, 1500 градуса, ще се отрази на повърхностния слой. Отговорът беше: над въглищата има 6 водоносни хоризонта, които ще поемат тази температура. Аз питам, трябва ли да си специалист, трябва ли да си инженер или минен инженер или геолог, за да си представиш какво ще се случи с тази вода, първо.
и дали наистина тя ще поеме тази температура. Друг въпрос. Има ли отделяне на радиоактивни елементи и други? Да, има отделяне на радиоактивни елементи, беше отговора. До тук. Освен това, там се обясни преди това, извинявайте, малко ще върна, че въглищата са наистина на много голяма дълбочина, 1200 до 2000 метра дълбочина и са потопени или са под водите на Мал Валанж, за който стана въпрос, че тази вода, от която ние живеем, ние без тази вода сме загинали. Цяла Североизточна България. Имаше друг въпрос. Има ли опасност от пропадане? От пропадане на земни пластове? Отговорът беше не, защото те са дълбоко нашите въглища, защото в Австралия, където е правилно, пропадат цели земни пластове, огнени езици и пушеци започват да излизат отстрани. Значи, пропадане не в момента, но когато се образува една кухина, всички сме учили до някъде физика, имаме понятие от това, тази кухина природата празно не търпи, на място на празните въглища, на изгорените въглища. Първо ще замине водата някъде в кухините и след това ще пропадне и някой ден, може би при нашите внуци и правнуци, те няма да могат да живеят обаче там, и земния пласт. Другата опасност, това се намира на Шаблинския разлом. Искам да отбележа на Вранченския разлом, който минава точно през това място, и голямото земетресение, което срина Стражица преди години и Добрич пострадаха и Варна, е точно в този разлом. Защо го споделям това? Защото стана въпрос. Въглищата трябва да бъдат пористи. Ако въглищата не са достатъчно пористи, те трябва да се поразбият. Трябва да се разбият по някакъв начин. Аз мисля, че този начин е опасен точно за този регион. Другите опасности, които са... Друго още едно нещо казвам. Какво ще стане с пепелта, която се отделя? Пепелта, която се отделя, отговорът беше, ще се депонира на повърхността. Представете си при едно наводнение, дори по-малко от това, което стана то и лято, какво би станало с всичко това? С всички твърди вредни частици, депонирани на повърхността. Тук искам да обърна внимание, няма повече да ви занимавам, че в тези пукнатини нашата вода ще изчезне. Първо тя ще заври, след това ще изчезне, след това земята ще се сгорещи, както е ставало на много места, ще започне да има пропадъци, чернозема ще замине при всички случаи и ние, хората от Добрич, ще трябва така, както сме с дрежките си, да се махнем оттам, защото нито ще можем да си продадем къщичките, жалките имотчета, нито нищо. Цяла Добруджа искам да приканя тази госпожа министърка и всички до нея, които даваха поредица разрешителни, да дойдат да видят как пригърбени стари хора обработват земята, за да могат да се изхранват заради нищожните пенсии, които имат. И искам да попитам още нещо. Малко ли са болните хора в България, че решават допълнително да ни разболяват с тези неща? Благодаря ви. Благодаря на Синтия Недялкова, че ни представи тези така смущаващи факти. Накрая колегата Борислав Сандов ще ни представи алтернативите за енергийна независимост. Благодаря, Ани. Основателни са притесненията и на Синтия, и на гражданите, които организират протест в събота, протест, който ние подкрепяме в неделя, и в Варна, и в София. Вече има информация в социалните мрежи. Защото онова, което събуди десетки хиляди граждани през 2011-2012 година и което аз, а и голяма част от вас изпомняме, е почти същото като това, което сега ни се предлага. Фракинга за шистов газ е сходна технология като щети за здравето на хората и за околната среда, както въглищната газификация. Разликите са в проявленията, но земетръсната опасност, която съществува там така или иначе като условия, замърсяването на водите, което е неминуемо,
както и унищожаването на отраслите на място и замърсяването на въздуха също, са отново на лице. Сега аз искам да ви върна и към малко по-късна част от протестите срещу шистовият газ, които приключиха януари, след като постигнахме заедно с огромно мнозинство в парламента забрана за добив на шистов газ. Да ви върна към лятото на 2014 година, след първата вечер на Орлов мост за горите, в Народното събрание се разглеждаше 2012 година, извинявам се, в Народното събрание на 14 юни 2012 година се разглеждаше промяна на въпросната забрана, приета през януари. И ви чета дословно текстът, който се прие и който е публикуван в Държавен вестник, брой номер 7 от 2012 година. Забранява се прилагането на технологията на хидравлично разкъсване, фракинг, или всяка друга технология, която представлява нагнетяване на смес от течности, гелове или втечнен газ, химически добавки и/или флуиди, механични и/или органични пълнители в сондажи, водещи до образуване на нови и/или разширяване на съществуващи естествени пукнатини или пукнатинни системи в всякакви седиментни формации, включително въглищни пластове, с цел проучване и добив на нефт и природен газ. Ако има някой, който да твърди, че този текст реално забранява въглищната газификация, ако някой има, който да го твърди, той е в грешка. И мисля, че абсолютно ясно са изписани различните методи, които може да бъдат използвани, различните наименования, защото тогава, а и все още няма регулация, няма терминология, която да е описана в закона. Затова с този текст ние можем да кажем, че въглищната газификация в България е забранена с решение на Народното събрание. И изпълнителната власт би следвало да се съобразява с това решение. То е изрично, безсрочно и е много категорично. И в този един смисъл надявам се да се подходи отговорно и да се зачита Конституцията на нашата Република България и да се изпълняват закона. Сега искам да ви кажа няколко думи за това, защо не следва да продължаваме да говорим само за големи енергийни проекти от сорта на въглищна газификация в Добруджа, Южен поток и други. България, домакинствата, които са газифицирани, са между 2 и 3%. Ние имаме много нисък процент на газификация на домакинствата. Следователно, ние нямаме нужди, които да са за бита, от мащабите, за които ни се предлага. На второ място съществуват, особено в райони като Добруджа, перфектни условия за добив на газ, който не ощетява природата или здравето на хората. Той е възобновяем енергиен източник, нарича се биогаз. Биогаз инсталации вече се инсталират в България, между другото една от които вече е в Добрич. Биогаз инсталации използват остатъците и отпадъците от селското стопанство, от горското стопанство, от бита. Те, освен газ, който може да се превръща и в електричество, произвеждат топлина и тор. Това е начина за енергийна независимост на локално, регионално, а оттам и на национално ниво. Защото, изчерпвайки по един изключително лош, вреден за природата и за хората начин ресурс, ние ще се завъртим обратно в кръга и след като го изчерпаме, отново ще трябва да търсим решения. Решенията, които са дългосрочни, които са устойчиви, които наистина са наш източник реален, са тези. Но да погледнем само и някои цифри, как се развиват технологиите
базирани на възобновяеми енергийни източници в световен план. Доклад на Международната енергийна агенция от миналата седмица, казва, че през 2013 година вече 22% от електричеството на планетата се произвежда от възобновяеми енергийни източници. Аз искам само да ви напомня, че, например, ядрената енергетика произвежда 10% от електричеството на планетата. Говорим си за напредване в темпове, които са истинска енергийна революция. Говорим си за инвестиции от над 250 милиарда долара само за 2013 година. Говорим си за сектор, който създава дългосрочно зелени работни места на местата, където хората произвеждат и потребяват енергията. Без транспортни разходи, без риск за системата от пренасенето на големи разстояния и възможността някъде да се получи авария, която да ощети огромни райони. Имаме всички налични решения, а ние продължаваме да търсим самоубийствени методи на старите технологии. Или експерименти с вече доказани щети на други места. Категорично в България действа законодателство, което забранява използването на тези методи за тези източници. Категорично България трябва да тръгне по пътя, по който върви развития свят, разумния свят и да търси решение за енергийна независимост на локално ниво, на домакинствата, на фермите, на населените места, на общностите, на регионите, които са базирани на възобновяеми енергийни източници. Наши, местни, безплатни. Благодаря. Благодаря на Борислав Сандов. Това беше всичко от нас. Благодаря. Да кажа само за протестите. В неделя, 7 септември, има протести в цялата страна, на които ние не сме организатор, но ги подкрепяме. Това е София, Варна, Благоевград, Пазарджик, Бургас, Велико Търново и Стара Загора. Също на 6... Информацията се намира в социалните мрежи. Тя ще бъде оповестена, предполагам, от гражданската инициатива срещу проучванията и добива на шистов газ в България, чието ядро продължава да съществува и извън качеството си на зелените, много хора продължаваме да сме активни по тази тема. Другото, което е важно да се каже, че на 6-ти има мотопротест в Варна и в София също мисля, че имаше, или само във Варна? В София мисля на 7-ми, а във Варна и на 6-ти и на 7-ми. Надявам се, че правителството ще прояви благоразумието да се придържа към закона, да има предвид обществените нагласи по темата и да защити гражданите си и закона или Конституцията по един бърз и категоричен начин. Това е абсолютно необходимо. Само да допълня, че протестът в София е от 18 часа в неделя пред Министерство на околната среда и водите. Сега, ако имате въпроси, може да ги зададете. Борислав Лазаров, BTV. Ако правителството, господин Сандов, не прояви това благоразумие, за което споменахте, вашите действия следващи какви ще са и защо в неделя пред една празна сграда ще протестирате? Да го направите утре, други ден, аз ще дойда. Да има смисъл да ви чуя, това искам да кажа. Да, благодаря ви за въпроса и също така и за предложението, което правите. Днес ние ще внесем нашата жалба, която е по надлежния ред, свързана с това решение пред съдебната власт, пред съдебните органи. От друга страна, не мога да кажа, пак казвам, ние не сме организатори на протеста в неделя. Предполагам, че идеята на хората, които организират този протест, е да се съберат възможно най-голям брой граждани. Мястото е символично, околната среда, Министерството, защото решението идва оттам.
но може би се има предвид именно свободния ден, почивния ден, в който повече хора да могат да се включат в тези протести, за да се покаже, че обществените нагласи на голям брой хора са именно в посока на това да не се допуска подобни експериментални технологии на наша територия, особено в житницата ни и особено на място, което, забележете, няма реки и всичката вода се намира или в небето, или под земята. А жалбата днес се внасяте до кого? Какво пише в нея? Значи жалбата е срещу въпросното решение номер 28 на министра на околната среда и водите. Тя е до съда, до Върховния административен съд. И в нея пише, че на практика цялата процедура е недопустима и трябва да бъде прекратена и нищо не може да се съгласува. Включително оценка съвместимост на Натура 2000. Сега съгласете се, че е безмислена и звучи смешно на фона на големите рискове. И другия основен мотив, вече го споменах в нашата жалба, е, че МОСВ не си е поручило фактите. Тоест някакъв инвеститор обявява програма от 2009 до 2014, която програма т.е. глупости от 2014 до 2019, която програма не включва абсолютно никакви данни за източника на газ. А геологията сочи, че освен въглищен газ, друг източник няма там. И МОСВ по закон е длъжно, има си го разписано по процедура, да попита инвеститора за всеки един детайл. Така, това са ни мотивите, това ще пуснем, това ще направим. Срока, между другото, изтича чак другата седмица, обаче не искаме преди протестите да пуснем жалба, за да може министърът да има възможност да реагира, ако реши да удовлетвори общественото мнение. Ще обясня защо. Като се пусне жалба, министърът има 7 дни да си отмени собственото решение, иначе не може да си го отменя сама. Благодаря. Други въпроси? Не, различни хора ги организират и са на различни часове. Но, да. Ще ви кажа. Ако няма други въпроси, можем да приключваме и също ако искате индивидуални интервюта.